Та риболовът ще бъде прекратен за кратко. Ще направя една почивка, ще почина малко, защото на това слънце не е хич добре. Ще видя там на сянка, видях, че има и други хора, които ловят. Ще да видя там как е положението и след това най-вероятно ще се премеса на някое друго място, защото тук само една червеноперка не е хич добре. Червеноперки, кефали има, но тук точно никога само една червеноперка изкарах. Ще сложа снимки на червеноперката и ще направя пост, но най-вероятно това ще е от риболова за сега. По-късно най-вероятно ще дойда пак да продължа риболова. Кратък риболов се получи около 3 часа, но 3 часа. Тук ще събера някой друг буклук, който има. Ще я там, ще видя другите как ловят, ще видя там как върви положението и най-вероятно след като видя тези хора дали са хванали нещо, ще дойда тук пак да направя няколко хвърляния и ще се тръгна, защото слънцето напича, става много топло. В момента е 28 градуса, аз съм с свичър, полудявам и само после ще се включа да ви покажа, ако съм хванал нещо. Ако хвана евентуално нещо по-голямо, ще го кача на пост в Facebook, ще си оставя линка за Instagram профила, за TikTok профила ще си оставя линк и да. За сега чао и после ще се видим отново.